Здравейте! В последното видео от курса за работа с 3D Studio Max ще ви покажем как да експортнете или запазите готовия модел в формат съвместим с ZAPR Studio. След като вече сме завършили моделирането и текстурирането на самата сграда, ще ви покажем как да експортнете обект така, че да е съвместим с ZAPR Studio. За целта, аз съм добавил всички елементи на обекта в общ модел. За да експортнем модела, отиваме на файл, експорт, експорт. Както виждате, имате възможност да експортнете само селектирана част от обекта. Но в този случай ние искаме да експортнем целия модел. Избираме къде да се съхрани файла. Виждаме, че разширението е в FBX формат. В нашия случай отиваме на работния плот или десктоп. Създаваме си папка, изписваме име на файла и запаметяваме. Ще се появи прозорец с различни опции. ZAPR Studio има определена методика на работа и изисква определен начин на експорт, за да разпознае обекта. Едни от най-важните опции са в Geometry. Чеквате Smoothing Groups, Turbo Smooth, Convert Deforming Dummies to Bones и Preserve Edge Orientation. Може да изключим светлините и камерите. В този обект нямаме такива, но за всеки случай. Много е важно да чекнем Embed Media, за да може текстурите да се експортнат в отделен файл в контейнера FBX. Отиваме на файловия формат и ги поставяме последния начин. Бинари и версия FBX 2013. Ако експортвате за първи път в 3D Studio Max, в тези полета ще има различни от тези настройки. Натискаме ОК и експорта ни е готов. Отиваме в папката, където сме експортнали обекта, и можем да го отворим с 3D визуализатора на Windows. В самия файл се намират текстурите и всичко необходимо за работа в ZAPR Studio. Това беше финалното видео от курса за работа с 3D Studio Max. Запознахме ви с най-основните функции за работа със софтуера, които, надяваме се, ще са ви от полза за усъвършенстване на вашите умения в изработката на 3D модели.